Ядохме баница без грам сирене. Днес ще почнем едно хепи в Лондон. Да видим тук нещата как са. Да ви покажа малко от лудницата в Лондон, а след малко сме тук в хепито. Ето още малко, айде и отиваме в хепито, защото вече съм гладен. Да видим какво се случва там. Така изглежда хепито в Англия. Хайде да се залаяме да видим какво ще ядеме. Това си избрах да ги видим тия Crispy Heaven, тия скаритки, дали ще ме пратят в рая или в туалетната. Видяхте снимката, видяхте какво си поръчах. Сами преценете дали прилича на снимката. И какво е естествено маса, българска, безшопска салата, дори и в Лондон. Това е второто, дето си избрахме и още една порция пържени капки някакви. Но това определено не е същото от снимката. Пак удари грерат. Следващия път ще си направя баница с кариди. По-евтино ще излезе.